Кога е? Той е нататък, ще се блъсне пак. О, нямам сила, брат, леко. Леко, бавно тук нямам сила. Не сте творчески. Не са тяма. О. Какво ти ще се прави? Да, това ти е за... Те си махи си зрителя, бро. Като тръгне контроля го е, Ване. Той тръгва пред Еми, тебе. тръгва ти, контроля го да се спре малко, ще запукай, виждаш? Само те ще е. Поспръща майка на банка. Тя банка. Боме? Разви се, вижда, ти да не издържаш. Не да му дай само да видя какво става. Аз ми те ще искат една година съм такова. Долу! Аре, десен отдолу му служи, бе. Ай, как ти беше клекнал? Левски пази са този като удари, лошо удря. Цял ден гребе с лодката, като удари ще откърти главата. О,